Разочарована ли си, че не си номинирана за певица на годината? Все пак изминалата година беше много успешна за теб и постигна много. Този Смяташ ли, въпрос, че трябваше да бъдеш номинирана и в тази категория? този въпрос ми го зададаха много хора, когато излезнаха и самите номинации. Мгм. Да, си мислех, че ще бъда номинирана, защото наистина това е номинация, Заслужаваш в го която... определено, да. Това е номинация, в която заслужават певците, работили през 2008 И година. направили много хитове. Да, аз мисля, че доста се постарах и така оценено. Още веднъж благодаря на всички, които са го оценили и така са ме подкрепили. Очуди ме и факта, че не съм номинирана, но това няма значение. Първоначално така ми стана, може би, малко обидно може би за час, да, но след това, като размислих, аз също знам, че няма да... Все още не съм готова за тази награда. И според моето мнение, единствено Преслава заслужава тази награда и тя трябва да вземе отново тази година. Знам, че аз няма да взема тази награда, но присъствието ме в номинацията ме очуди. Но в никакъв случай не ме обижда. Да. Смяташ ли, че не си номинирана за певица на годината, защото си бременна? Следващ въпрос от Дори и да е твои така... фенове. Не съм мислила, но ако е така, просто се заслужава. В смисъл такъв, че... Жертвата се заслужава да не си номинирана. Толкова хубаво нещо, че заради една номинация не мога да си мисля такива неща.